like a Hellcat. Само да кажа, че се извинявам за качеството с месел. Аз? Има кадри, които нали съм ги направил лошо. Самото видео ще е на 9.19. Ще има кадри, в които трябва просто да си обръщате екрана. Съжалявам за това. И да, гледате видеото. Това е първият ми клип и се... Като цяло ще обобщя какво ще качвам канала, какво ще правя, нали, такива неща. Главно ще качвам на геймплей, като тези игри. В смисъл, не играя в Pokemon, знам. Не играя в Pokemon Go, знам. Стара, но на мен ми харесва и аз съм на 11 години, извинявам се, че не казах това. И играта, когато беше 2016, тогава мисля, че беше най-известна. Или тогава изобщо се е създал. Но аз тогава бях на 8 и изобщо не ме интересуваха историите с Pokemon Go. Както и да е, с Pokemon. Както и да е. Значи. Зодия Дева съм. Не знам защо трябва изобщо да го казвам. Но, който се интересува. В този канал ще има главно геймплей. Може да има влогове и такива неща. Но почти съм сигурен, че ще има само геймплей главно. Нали? Какви игри ще на какви игри ще качвам? Ами, главно ще са, нали, оцеляване, битки най-много. Pokemon Go със сигурност ще снимам. Това са... О, да, и на Human Fall Flat. Излез. Приложенията, с които снимам, обработвам клиповете са... IntroMaker, AS Screen Recorder и Power Director. С IntroMaker се прави интро. С и AutoDev, може да се прави с него. С AS Screen Recorder, нали, в момента рекордвам. Снимам, нали, екрана си. А Power Director обработвам. Да, скажи повече за мен. Ами... Да кажем, че... Съвсем малко мога... Бейбокс, но това е... Абсолютно съвсем малко. Какво друго да кажа? А, да. Има момент, лесно се изнервям, определено лесно се изнервям. Нямам предвид от хейт коментари или такива неща, ами просто някой като прави съвсем малки неща. Или... ако някой, нали, някой прави съвсем малки гадни неща, може да ме изнервя. В началото изобщо няма даже и да забележа, но после ако почне да прави някакви съвсем малки грешки, но много, аз просто се пръскам от яд. Какво друго да кажа? Като ще качвам с други хора. Естествено няма да снимам на this game сам. Какво друго да кажа? Като цяло... Лицето не си го показвам, защото мисля, че не си показвам лицето първоначално, може някак...
може би ще спечелят един вид абонат или нещо и след това да се го покажа. Не знам. В момента това ми е втория канал. Някой даже може да ме познае само по гласа. Пък други изобщо даже и не са ме виждали. Имал съм стар канал, както казах преди малко. Той се казваше Dark 2018, обаче той още функционира и има 2-3 клипа. Оттам към можете, да ми, ако искате да ми видите лицето. Dark 2018, пак казвам. Не бях доста, в смисъл 20 абоната, не повече. Не че очаквам сега нищо повече, но имам по-добре... Имам по-добра, нали, за обработване. По-добри неща. Преди, буквално, Мобизен ли се казваше? Мисля, че се казваше Мобизен, но... знам, че има и още едно Мобизен. Обаче другото Мобизен или даже може да му е грешно името. Го изтриха. Не знам по каква причина. Работеше съвсем хубаво. В смисъл, за начинаещ, оттамка си спечелих 20-те абоната. Можеше да се прави интрото. Не толкова хубаво, но пак можеше да се прави интро. Можеше да се рекордва, да се кътва. Обаче, нали, не толкова, колкото, нали, да снимаш клипове и да имаш, нали, идея какво правиш. А пък и, нали, можеш да обработваш такива. Но едно от нещата е, което не ми харесва, че не може да се слага снимки. Не може да се прави аутрота. Всъщност може, нали, казвам вече, приложението го изтриха. Сега ще ви покажа самите приложения. Нали, как функционират и така нататък. Какво? Така. С това приложение, нали, си правя аутрата. Така. Може да се прави интрота, аутрота, приложението се казва Интромейкър, пак казвам. Има много видове, не са, нали, много професионални и те са нещо подобно на... нали, като миналото, обаче тези, нали, имат движение, така нататък. Да, може да се съвпадне с някой. Такова, с някой друг ютубър интрото, според мен няма да се случи. Първо, защото това приложение не мисля, че го използват много хора. И второ, не са кой знае колко добри, нали, и са много, Бам, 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 бам. Да. Най-много ще има забава. Какво друго да кажа? Много гняв определен. Аз съм не толкова, но съм гневен човек. И... не знам. Другото приложение, нали, рекордващото, то е с, нали, заснемане, както аз ви показах. Ето. Има пауза, има спиране. Даже май може, ето, да си отсветяваш. Така, да смениш цвет, така нататък. Някакво друго да кажа. Другото, Power Director, е... нали... по... доста хора си... само да кажеш, че тези
неща са за, нали, за мобилни устройства, а не лаптопи, компютри и от сорта на тези таблети и такива работи. Мисля, че казах всичките. Добре, да... Чакай това нещо да го дилитна. Не знам защо е тук. Така. Ще ти покажа новите паса на видеа. Както и да е. Добре, просто ще сложим. Ще сложим... Ето това. Просто... Или пак... Първо ще сложим интро. Като... Holy shit. След че е това. Защо? Както сте? Мисля, че е това. Да, така. Връщаме се. Хайде бе. Така. Добавяме и интро. Опа, това е аутро. Зарежи просто. И може да слагаме, когато сменяме, нали, кадрите, да слагаме различни сменяне на екрана. И, например, ето, пускаме. Добре, излизаме от това, просто може да се видите видеото. И, але, аутро. Какво друго да кажа? Цяло това е. Мерси, че ме гледахте. Але. И очаквайте видео. Още не съм уточнил кога ще качвам. В момента не мисля, че много хора ме гледат. Сигурно максимум един. Джейс. Добре. Това беше от мен. Е? Bye-bye.